път, ако чакаш телефона, сам там дикне. Някой път, някой ти звъни човек, извънеш телефон, че почва да вибрира, пък на екрана нищо не става. Чай, сетя за още някаква помия, дай прави Samsung. Samsung! Най-добрите телефони! След Alcatel, Nokia, iPhone, Sony... iPhone, защото ще... iPhone няма глоби, защото не знам какво ще направим, аз ти кажа. За този телефон... Там няма такива проблеми. iPhone може да е някакъв по-бавен, брат, обаче е по-бърз. Признайте, че си дал 3000 лей, просто ти е жал да го видиш. Не, просто това е по-добър от всичките. Който си говорим. Е, а така е. Не, вярно, брат, това е надценен, бе. Ама е супер надценен, бе. Просто се използва само за Facebook, за това. Смени батерията, о, чай, не може. Е, а те на Samsung затова са направили така, за мога ти забия да си извадиш батерията да го рестартираш. iPhone не забива и затова не трябва. Абе, случва се да забива. Рядко е. Са, майка ми си взе 6 плюс, брат. До момента ни е забила вече почти един месец с него. Добре, искаш да си имаш влогове и си му запълни памета, вземи си карта. О, не можеш, нямаш карта памет. Е, са. Един мина лонга. Ох, и не за стрим. Ще трябва чакато за реалното бъгва постоянно. Реалното не бъгва. Пак то ми наби кофа през стената. Що играем офис, бе, за втори път. Защото ме кефи, брат. Ей, трима са те. Ляво от заложника, ляво от заложника. Аре, бе, мрът ли се, бе! Треба в бока, рей, няма да си. Брато, на това кола, ако не служи, човек. Как се обикаляме с офиса, човек. Оу. Давай, давай, давай. Майко, те ще ме помислят за имбот, брат, честика. Спробуйте го. Не, ще друга камера с телефоните. Че снимам в момента. Днес за телефоните кажем, че снимам. Е, някакво такова чакаш 10 минути да се отвори капна. Някаква жалка рика за Samsung. Да, някакво... Нали, имам 50% батерия, вадя батерията, включвам го, 30%. Още някакъв жалка. Самото включване ми хаби 20%. Ефо, преди батерията, като бях на морето и батерията ми се беше подула, брат. И като си пусна интернет, автоматично се изключи телефона. И няфо, тя беше толкова спутника, аз като го сложа на масата, да принес, нали, брат телефон. И къв като го завърта и той се върти като пупа, братал. Защото е кръгъл. Майкото, после бяхме какво стига. Те бяха 4 човека. Мастерът е върхи. Аз дори не гледам и за играта, брат, аз слушам. Фа. По-друг. А, да. Някой път като ми звънят, и нали аз съм си направил такова с точки, там кода. Някой път като ми звънят, първо трябва да си ги напиша тогава да им дигне. Не, това разби всичко. Брат, аз даже не съм си сложил така парола. Знаеш що? Що? Защото ми лаква, брат, не мога да включи телефона една минута. Тръм да го отключам, брато, и то постоянно се бъгва тъпото такова. О, то ме изгърби, брато. Подруг, човек. Да, едно. Гърта ме! Аре, за бе! Какви си я помяри, брато? Колко измъчен. Само как пъшка, човек, какво си? Цъкам си Flappy Bird, някой ми лайкне снимка, брат, той то ми забие и умре. Just Samsung things. Батерията ти пада повече от... на по-малко от 15% не можеш да използваш камерата. Брат, да. Като се превърна в нас и директно си го, съм си свикнал, си го включвам в компа си зарежда, брат. Просто за да не ми падне батерията, като съм си вкъщи. О, мага. То как го натигра? Как го натигра? Виж го! Той даже не разбра то. Той го натигра, бе. Той го... Той го пълно го натигра, човек. Явно някакъв се стоят така като паметник, човек не мърда. Брат, пускам си Snapchat-а и... Нали?
тъмно е такова в стаята ми по принцип и гледам, нали, че е тъмно на екрана, ама не, то просто не ми е заредил камерата още. Бях такова, искам да си видя фейсбука, цикам, стои ми на бял екран за една минута. Е, то ми го взимате 300 пъти, бате. Просто изведнъж почва да ми лагва човек, защото нотификациите почва да ми се рефрешват. Чай, сега ще си... За да намеря още някаква жалкарика, сега ще включа телефона и ще така какво ста. И аз просто цикам телефона, бе. Е, малък ме пазише. Мисля, мен не ме пазише. Препирам се в нас, не, в смисъл, в нас съм си, излизам навън, си пускам интернета на телефона, чата ми от преди 5 часа, брат, той зарежда 1 час... Чай, мое жалко е, човек, само ти, само тя някакви нотификации ти лагва, дясно в тебе имаш ли? Не знам да ви го чу. Нека е за тебе, Бог. Дясно за мен. Ето там нека е, се чуете. Аз ще седи. Не, няма. Мислях сериозно. Просто отиди, се смени оръжието. Е, типа го смени на най-убаво. Където би, аха. Тайминг, фак. Човек, такова. Нали имаш такова си... Да си... Изключиш някакви апликации да освободи RAM памет на телефона. Да. Е, изключим всички апликации, освободена RAM памет, 10 мегабайт. Ало, ти със какъв се е, скъп сам съм. S3 ми. Аз съм с S3 и ми е по-шалко от минуто, човек. Не, аз па съм с Note 3. Пускам си по една камера, врато. Еми по-зле от Sony Ericsson K300 с 2600. What the fuck? Бате, аре стига да е на малка един, не мога оцеля 300 часа. Пускам си снапчата и няма апдейт. Махте се, то през лънга си изнася. Схвана ли е Боби? Go fast, go fast, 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 fast. Yes, yes. Front, не, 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 yes, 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 my friend, my friend. Use your weapon, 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 my friend. Найс, бобс, ама ли бе? ББГ. Пускам си снапчата и какво да видя? Няма. Вчера на екран. Нищо не мога виж, бро. Не, просто виждам, че не е апдейтил, човек. Да, пускам си някой, дед ми изпратил снап, брато. Еми, толкова една секунда, аз въобще не го виждам тъпе. И просто му пише по Facebook, абе, какво ми прати по Snapchat. Аз пък снапам обратно и викам, какво ми прати, бе? Еее, брато! Много тъпо за снап пред мене. Да, брато нямаше дори топ, чакай се появи за половин секунда и ти просто реши да му убиеш, брат. Ти му наби две каски, бе. Да, ти някакво... Мирата беше без дискаш. Ама топ, чакай, той дори не се появи за някакво време да го види. Той просто се появи на мапа, колкото се бъде просто. Ти реши да ми пръснеш каската, бе. What the fuck? Това не е рано, бе. Ико. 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 Samsung. Гнисно си. Пускал си браузъра, Google Chrome, врато. И какво да видя, 14 прозореца са ми отворени. И... Не мога да отвориш повече от 16. Просто не мога да ми отвори абсолютно нищо. Пускам си да гледам YouTube, какво да видя, крашва ми. Или порно. Абсолютно всеки телефон. Пускам си музика в YouTube, заключа ми. Опа, край. Слушам музика. Бате, ти дамата не мога. Не, брат, само с помпи игра, не разбираш ли? Брато, ти лут ли си, бе? Не знам как се цъка за това. О, мага, то ме заколи, брато. Еми, Samsung, да като заредиш, те заколи, не е ми, не знам. Как ме заколи то, брато? Е, аз чувствам ужасно. Мипа за тебе и то заколи. Е, това е логично. В смисъл, да. Тегля си някаква игра от гигабайт и нещо.
Еми, сори, то няма достатъчно памет, тъпи по телефон има само 4 гигабайта, като после да изтириш ще стана 3 гигабайта, въздух. Моя човек има, буквално има 16 гигабайта или нещо такова. И абсолютно никой няма памет, разбираш? Аз имам... Знам въобще? Аз имам 4 гигабайта, май, ти имаш 16, аз имам 4 върто. Всичко да изтирил, абсолютно всичко да изтирил телефона ми. Те са всичко ми на картата на мене, музика всичко ми на картата. 3 гигабайта заети. Фантастично. Сколько фантастично? Майко. Уши ме изкърти, бро. He's in the fridge. Майко, то уши ме изкърти, бро. Давай. Браво. Имаш в момента не се напрягам, сега си говорим Samsung и говорим. Да, да беш друго. Брат, Samsung са много жалка марка, като става въпрос за телефони. Его е, монитора ми е готин, кефи ме монитора. Уникален. Ама телефона ми, врато. Леле. Знаеш кой? Апдейтват Snapchat, брато. Е па сори, то предната камера няма ефекти за твоя телефон. Да, е точно за тук ти говориш при малко. Да. Не, той има апдейт. Апдейтва ти го, за да можеш на другите хора да ги... А брата, пъскаш се, просто си излезе брат през покон. А тако, искам да светна с фенерчето. Опа, трябва да пуснеш клипче да му пуснеш от кавицата. Не бе, аз съм с тел от кавицата. Е да, ама при това като го нямаш. Признай си, нямал си фенерчик в градена апликация, човек. Боби, признай, че си нямал градена апликация с фенерчик. Е, много ясно, то няма. Точно за чуй ти викал, човек. Обаче айфон има, а? Аз някакво такова, като си бях принестал на телефон, някакъв фенерче, брат. И си пускам клипче и такова, и пускам светкавицата. Нали снимам и изведнъж ми се изхабява паметта и ми се спира светкавицата. Е, това е много жалко. Сори, тази снимка не може да бъде приключена, защото имаш 5% батерия и си пусна светкавица. Да, някакво такова. Снимам на 5 светкавицата, окей, но ако пусна светкавица, сори, брат. Снимам на някаква слаба лампа, ама то е мрак, бе, брат. Са нов вечер. Да снимам вкъщи, нищо не се вижда. Да, брат, много жалко пъм. Вечерта, че ще се вигат. А, яре, няма да се през това с тези тъпти мълни помпич манира, да. По принцип, в моята стая трябва да се точно виждане таки очила. Behind, back. Майко. Тръгне някой да ми пише по Viber и като ми напише 3 изречения, той телефона ми зацепи на всяка и трябва да го респектирам за то, защото ми извибрира, ми изпищи лука 100 пъти и ми излезне на екрана, защото някакви глупости върху. Чудя също телефона ми не ми звъни цял ден, пък къса съм изключил. Тако, спирам си звука. От уния копчета да спира на звука. Искам си някакво приложение и то е на макс. И то е натупено на макс, защото не си изключил медията, не си намалил. Ама си намалил само това, да. Е, много ясно за това. Не гив. Не гив. Behind. Един отзад влиза. Аре да не ме путиш, Съм много нелек от нашо. Абе, друга е да имаш на тройка със себати характеристи по-добри от компа ти, брат. Той като тръгнеш да затваряш черен екран и ема затвори. Брат, смяташ, ама телефона има по-добри характеристики. Брат, смятай на дори колко е шитава операционна система, брат. Да, брат. Именно аз затова харесам iOS и Apple, брат. Ко съобщи Next JW. Мен продължавам, това ми се прилича на снимка на Симолевски, брат. Той си колко са. Защото за едно ски JW прича на Васил Левски тук върто някакво на малкото екран, че викам от това, защото Васил Левски почва да някакво. А, да, върно. Какво ми изглежда върто си комуто това? Да, верно бе. Тръгва да ме съпужда телефона, брат. Аз не мога да се изключа алармата. 5 минути, бе, врато. Е, това е за да станеш. То, аз вече, за сигурност. Аз вече съм се облякал, измил съм си зъбите, обаче то още продължава. Това е на iPhone, бе. А не, а на мен ми е такава, аз така съм сложил. Я си между другото. За тази трап версия. iPhone трябва да се чувствам готин. Да, да се чувстваш готин, брат, но ти е тъпо. Ма тя между другото ме е уроди, като е рекламал, зарибяваш. Те просто готин, мен да са бутерни. Аз не си...
да си избирам песни, защото... Двама лонг. Брат, тях тако. Говорил съм с фейсбукът, цъкам копчето за минута, брат, и някак тако от телефона ми. Няма никакви приложения на две минути, човеки. Пускам си по някакъв телефон и ми пуска някакъв сейф мод, брато. Пускам ли това? Не, пускам и сейф мод. Да, където и нямаш никакви приложения, нали? Никакви приложения нямам, само камерата, брато. И само така? Мало сейф тако. Пускам съм с фейсбукът, цъкам средното копче да ме върнем на началното меню, брат. Някак такова ми стои без никакви приложения, някак такова ми зарежда 5 минути. Слагам си телефона в джоба без да ми е заключен, брат. После, що не ми звъни цял ден? Еми, той телефон е решил само си пусне блокинг мод. Такова, цъкам си някаква игричка, забивам и за 5 секунди, изведнъж някой ми звъни. Толкова тъпо ме уби на 50, шурто, брато. А брато няма да спръсти я помпи, бе, че си така много манира. Това е идеята на игра. Добре, брате. Но ме кори като някакъв... Към ужасите, брато. Като телефон на ужасите. Искам да засека нещо колко време ми отнема. Чакай, то няма хронометър. Не бе, имаме, как да няма. Има в часовник, има хронометър, бе. Да си го изтеглиш. Не, часовник е бе. Искам да видя... Аз нямам така екстра. Абе, там където ти е това, брат, за вармата. Искам да видя... Един ръш отзад. Да, бе, дай. Другата събота, каква дата се пада? Ай, чакай, само първи дар. Аре, стия, бе! Брат, те са най-мизерните копълите. Тия ръчка само, брат. Туши да ми... Батерията ми е на 20%, пускам батери там, пестителя на батерията. Хубаво, пести батерия, ама не мога да си отвори никаква апликация, защото лага. Аз между другото ми използвам само две ядра като ти. А ти колко ядра имаш? 4. Аз имам сигурно едно. И аз имам 4. Не мога имаш 4, виж, имаш 4 ядра, обаче за пиво, брат. Какво е този телефон, брат? Samsung Galaxy S3. Един ме ръчна! Добре. Имам San Andreas, нали? Да, и аз имам. На мен не вижда. На мен не ми лага. Колко къп е това, един път няма взем помпа 6 нега, бе. За 54. Да, и точно мене ще ме убие. Мале, ето какво? Какъв купон става с него, брат? Ай, виждам, босъм. Какво го уби? Ай, виждам, босъм, ой. Влезе като геде бот, бе. Добре, взехме 7 рунда между това. Ой, шпи. И то доста наташак ги взехме, окей. Да, веро. Ето като миналия път, 7 на 8 път, какво? Не, преди път беше по-зле, по-жалко бе. Не бе, 7-8 беше. Ай, мъква. Звъна на майка ми, тя вече я вдигнаме и чувам го, обаче телефона ми още казва тиит. Някой ми звъни по Фейсбук или по Скайп. Телефона ми не скъсва. Тогава ми забравя всичко. Като ми звъна по Фейсбук, а дали Скайп? Да, инсталирам си Скайп, брато. И то просто като го цъкна да ми зарежда дискусиите, разиш, просто пускам Скайп. И то ми забива всичко, аз не мога да влезам в Скайп. Скайп е... Скайп е телефона ми. Нещо, нещо, че. Никога не ви зареди Скайпа на този телефон. Никога. Защото не може да зареди. Last outside. Outside, бе. Те въобще... Те въобще не влязаха в това, че в офиса. А, верно не влезаха. Те не играят на офис, те играят outside. Нов мап. С помпи ли ще играме? Аз си взема бомшната помпа. Боби, верно съм с бомбищата помпа, че. Ама не е бомбищата. Искаш да я вземеш? Аде. Yes. Такова. Пускам си бутата. Не ми намира никой, не мога да се сдвоя нищо, бе, човек. Това беше най-бързия рунд в историята на офиса. Върна това! Да свърши рунда, аз там ми си казах шегата, бе. Ти дори не си разказваш шегичката, бе. Върна и това, бе. Я, кажи, я, кажи. Чай да почне рунда. То даде, то са обчуде, бе. Дай, дай.
Забрах я. Искам си месенджера, брат. Бяхте. О, че, че му не изнерви, брат. Докара панкреасна. Аре, пазите отзад, бе. Майко. Оранж, оранжеви един за тебе. Оранжев, Боби, за тебе. Ляво, ляво. За тебе, за тебе, дясно. За тебе, бе. Ляво, ляво, дясно. Ляво, дясно. Умира, умира, браво. Защо не казвате, че е зад мене, бе? Или то телефонът ти чак сега отреги. О, аз взема аутото. Ко? Между другото, може да стегляте една апликация Junk Finder. Верно, докато ми зареди апликацията, зарежда 5 минути. Ама след това, като си изчистите телефона, нали? Някъде към 2 часа горе-долу, като нормален човек ще се чувствате, защото ще ви е сено чисто ново. Уоу, верно? Да, ама само 2 часа, после пък трябва да го чистиш. Той, значи аз го чистам, нали? Свободни, имам 4 гигабайта свободни, чиста го, 3 гигабайта става, нали? И си половин час, нищо не съм теглил, нищо не съм правил, макар 4 гигабайта врата. Ара, лонга има. Той телефона сам си прави някакви памет, лайна врата. И после пак трябва да е пати идиота. Там си прави някакви шибани файлове. Дай между другото нямам календар, не може да видиш коя дата е. Това може да видиш коя дата е, но апликацията се казва S-Planner и дори не е като календар, не е много жалко. Ей, аз имам такова S-Planner. Това е много жалко, това не е жалко. Това е такова да си слагаш някакви датчета, някакви планчета. И дори, мисъл, това което ти е, нали, за... Ти си пишеш бележки и такива неща, се казва мемо. Мемо, брато, сериозно ли? Да, бе. Не мога да ви измислят по-то. Това напиха попа за 79. Don't rush, please. Това вече в тяхната база, бе. Да, don't rush, please. Meanwhile, in their base. То трябва да ги изчака просто. Това мизера, бе. Какво ми ще я направи, човек? Лей! Ба, ти нещастника, брат. Ти си нещастник! Такова, пише ми Криси по Фейсбука, виждам, че ми е написал нещо, тръгвам да й пиша, телефона ми забива, на месенджера, нали, не ми изписва, нали, че ми пише нещо, обаче отгоре ми изписва и ми пише, що ме игнорираш? Еми, защото телефона ми е блокнал на моя майката. Аз затова се чудя, защото толкова време не ми отговаряш, когато ти пиша. Брат, ти си ми писал във вторник, нали? Да. Аз въобще не съм го получил това съобщение. Честно, аз се изненадах, ти видя, чак днеска съм ти синал. В смисъл, друго е да кажеш, че съм го видял съобщението, това мама съм раз, въобще не съм видял, че си ми писал, брато. Too low HP. Мама съм на малко. Един на 30, един на 18. Добре, трябва да го вземете това, 30 и 18. Дясно, Боб, дясно. Да, видявам, видявам. Лонга има, лонга идва. Ооо, е, това можеш да покажеш примерно по-рано. Лонг. One low HP. При малкия затворник има един. При малкия мизерник. I wait, watch behind you, my friends. Арва, брат. Еееее! На големия затворник. Изум, да пик хостиш. Бати идиота, врата. Трябваш да го вземете това, бе. Еми, аз не мога се раздаля на 10 да ги взема всичките, бат. Как такова някой ми пише по това? Месенджер. Тръгвам да му пиша, обаче... Не, ти зарежда клавиатурата! Да! Чак да не писам се това, че ги чакам. А, знаеш какво? Аз, по принцип, пращам само по една пикбонка. Яс! Защото ми зарежда клавиатурата, бе. Shut the fuck up. Защото много ми лагва, врато. И плюс това, то докато самото меню с емотиконки ми зареди, ми взема поне 10-15 секунди, брат. И някакво, примерно, хората ми се, примерно, Криси ми се, врато, ми се сърди, че... Тесно, че, вика, не си в нашето си настроение. Не, аз съм...
Аз съм в настроение, ама просто не мога да пратя емотиконка. Сигурно за това постоянно пращаш някакви ръчички нагоре, бро. Да, ръчички нагоре ще просто най-лесно. Защото просто го цъкам. То наше кафе паникьо съм. Вау! Как ти убит тия, бе, брат? Не забах ти паниката, човек. Аз се превръщам тако, презареждам и толкова го убивам. Помогни му на нашия, бе, брат. Той ще получи... Ще получи склероза на гърлото. Лаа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 а Не, ми сте сте умирали и сте сте говорили за тия бавни телефони и може да ги бием. Ма не, ние затова ги биеме, защото затова говорим. Цикам сертификейшните на Фейсбук. Искам да видя какво става и не ми зарежда въобще. Някак тако цъкна. Излизам, че съм цъкнал нотификейшна от си остава в бял човек и не ми зарежда. Ляво бе, ляво бе! Леле, колко е глупак това. Много е глупак той. Влизам си в месенджера, никой не ми е писал. Влизам във Facebook апликацията и отгоре на чатчето, два чата върто, че някой ми е писал. Или пък... И всъщност никой не ми е писал. Да, точно, човек! Ти ще го кажа, бе. И на мен е така. Отско... Някой... Ара, бъде така. Запи ми интернет и забрах какво става. О, браво. Върни да не те убият, брат, ще става. О, аз ще застрея. Аз ще селих 4 пъти с помпата, бе, брат. Аз ще седе така пред постича, бе. 1-7 HP. Найс. Мога да убият хостичата и като стоиш зад него. Е, именно, то мен това ми е цаката. Някак го. Няма го убият. О, май гад! Боби, това копа му вкарал, че. Направо ми стана тъпо на мене, че не го... То наше се обикаля отвън кълу. Добре, добре. То ще въкучва ли? Да. Не, няма никой, той е на майнец. На Синдерхъм. Но вам сте на малко. Синдерхъм. Прехвам в Сити Икс. А, да, скап. Окей, ми прем. Tell me if you see anything. На това си ти, бе, бок. Отговори ми е, да не съм жалък. Бъъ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 ъ
Ама го боби. Това се фел на бе. При мен е, при мен е. На 27 съм на бил. Е, брато! Това беше при мен е, реално. Беше при мен е. Беше и при мен е. Как? Телепортира се. То е някакъв извънземен. Кой дължи се фил на града, не трябва да го изкарва това. То буквално момент на най-жалкото е граната, че гдеш се върна от тръпщо. Let's go kick some butt. Smoke. I'm throwing smoke. Flashbang. Мала, тук тръпвам бивкопа с помпата, брат. О, то лаква повече от телефона ми е, брат. Не се керес ми, аз тук. На наша му набив. Сори. Набив глава една обаче. Идват от за... не знам къде идват. Бърт, буквално преди 2 секунди ме убих и забрех откъде. Шъдъп. Ара, ти си. Аз даже ще заглуша. В момента съм заглушил, обаче той не знае, дами господа. Сам срещу двама, да видим дали ще оцелее. Боби Дългия в киното, офис. Заложниците. Оу! Ситуацията в момента е едно в едно. Да видим дали той ще оцелее. Боби Дългия срещу този със снимката на JW. Ама мога мине слабо, нали си? Сега Боби Дългия трябва да отиде да вземе заложника. Трябва да отиде да го пресрещне. Трябва да го пресрещне. Вземе големия заложник, бе, брат. Ходи към он да го пресрещнеш, бе. Ааа, вземе хост, ти ще ли, бе? Бавна! Ти заривиш по-бавно от Samsung, бе. Не това, бе! Що ходиш на тука, бе, брат? Той от друга страна ще го заведе. Знам. Аз затова бързам. Браво, бе. По-бързо там. Верно си и това. Брато, как не забравя, че взял чипния заложник, бе? Брато, не видях съобщението. Заклеям. Заредил му е като месенджера на Samsung. Да. Човек, беше много жалко. И някой тръгна по най... странни, най-невъзможно страшно да тръгнеш след него, защото ще го настигнеш. Заложник, брато. Смок!
Е, я като че съм пред това, брат, той нямам сянка на... Е-хе, тови! Леле, толкова те беше убил, че ще всеки се застрелям. Ама аз вече съм... Сюрприз! Мадафака! О, право е! Не взехме рунд! This is impossible! Ай, най-якото, че за моят телефон даже вече няма апдейти, човек. А? За моят телефон вече няма апдейти на Android. Те просто... Е, брато, моят ти кажа, че телефон 2011 има апдейти. Моят телефон просто не са апдейти. Ай, че те спомехме. А нас ти изпиха за 2 секунди. Да, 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 да. Ние какво просто решихме да им връщаме? Явно без да ми кажете. Ар да им връщаме от другото хора. Не АВП бе, защо купих АВП? Много съм прошел. Правим купон, може. Това не е гърл. Купон, купон. А ти бе мене, купон! Ако има CS за Samsung, той няма да си купи неге. Ето ти телефон ще забива. Е, мерси, че ме опазихте като цяло. Без негев щител. Мога кажа само джи-джи. Спокойно, има шанс по скърс. Има шанс по скърс. Лонг, май френд. Ох, ма че си слаб. Ако да ги изкара, брато. Ако ги изкара, си купувам айфон, брато. Behind you, behind you. Ти не вземи ли заложника, бе? Не. Не, това е другия заложник. Малкият заложник си на място. Ама те не го ли взеха тоя, бе? Не. Това е тъпо, че веднъж като вземат заложника и той вече не излиза на мапа, бе. И трябва да чуваш дали някой. Кой, кой, кой? Ооо, купувай с iPhone. Купувай с iPhone. Боби, брат. iPhone 3G. iPhone 3G. Мани, че не забива. iPhone 3G, я ми сними клипче. Аре, бе. iPhone 3-ката не мога снима клипчета, бе. Теле. Да, бе. Влади постоянно го ебавах за това, бе. Защото има iPhone 3G ли, ко? Да. Буквално най-жалкият телефон на брат. Така че четвърт клас на нашите чакали на какво така. Да! Мале, то как лагва, брат, буквално. Брат, то как лагва. Фак да ти е бай помпата скапана за тъй, брат. Брат, то един е как лагва, знаеш как лагва, брат? Да, аз ти казвам, той лагва повече от телефона ми то. Сигурно играе от Samsung. Емулатор на Samsung, човек. Нормално. Да не ги изкара пък. Не, бе, брат, не вярвам. Той е то лагва, бе. Закълталкател. От Lenovo, брато. Ааа, по-жалко от Samsung. Той е... Тясно, тясно. Дето ни е преподавателя, който те вика, имам телефон Lenovo за 300 лея, много жалко, някакво ти почна да го храни, колко е жалък, брето. О, ес, хрома, 2K сми дропна, леле. Еми, надявам се да ви е харесала тази дискусия за... Samsung. Ма ти дори не снимал най-забавните неща в началото. Е, снимах ги, бе. Първо ти неща, де си говори. Е, някои от нещата съм ги фанал. This is my first time playing this game.